Я чакай! Айде да видим големия лайн. Без помтреци. Айде, почваме. Той блок. 360 XUP. Засилка, засилка, засилка. Тук на хендър да направим ли? Yes. Сега стой съм се бар. Доколкото стана, щях да падна. Сега е момента да минем на лайна с понтреки. Това с понтрека не може да се остане. Трябва да караме на понтрека. Бих искал да се направи по-голямо място за понтрека, но за напред ще го мисля. Трябва да направим ли?